И тъй вече сме у втората глава на книгата Йов. Говорим тъй, значи четвърта беше сутринта, сега е вечер. Пета част от подсерията и многото други серии и сериали, дето ги записвам, за хипотетичните игри. Библията е хипотетичните игри. Значи, Йов вече е получил 4 лоши вести. Бог е позволил на Сатана да го докосне, да се докосне до всичко, което има. Това включваше животните, които му пасяха и му докарваха мляко, вълна, ягнята и козли, ездитните животни за оране, за копане, е такива работи, т.е. магарета, осли. После имаше и камили, които замина, товарните кораби, тракторите, дед ги казах, каруците, и накрая къщата е ударена от четирите краища с всичките му синове и дъщери замина. Така остава само той, още къщи, които имал, предполагам е имал, няма да е била само една къща, и жена му. Така, това е, всичкото е следствие на бас, на облог, дали Йов е праведен и вярва за профит, за ползата в Бога, дали е Йов, праведния, коравия Йов, или е Байганьов, Ганьов, който вярва за килипир. Така, значи, хипотетичните игри са измислени от Сатана. Първата хипотетична игра, той е приложи на Ева, и като я вкара в виртуалната реалност, тя направи каквото той иска, чрез съмнение, нали, укепази Божия характер пред нея, укепази собствената им и им самоличност на нея, на Адам, и тя падна в грех. Адамът беше вторична жертва, защото той разбра, че с така хипотетична игра, с чувствата базирани и лав му обети, няма да се оправи с него. Така, хипотетичните игри се използват, както казах, в политиката, в църквите, обещават ви фалшиво бъдеще, ако ти направиш, то и ще получиш на и т.н. закон за сеяни и жени. Аз ще ви ги обясня тя работи някой друг път, но в случая хипотетичните игри са предполагаеми сценарии, които са или силно преувеличени, т.е. даваш 100 лева и получаваш 1000 лева всеки ден. Нещо от ород. Или са силно занижени, силно трагични. Е, сега докато караш колата и ще умреш. За дед записваш видеоклипове за Бога. Примерно. Да речем. Това са сценарии, които могат да бъдат в някаква степен реални и да се случат, но не е задължително да се случат. И когато ти им повярваш, де-факто излизаш от реалния свят и влизаш в виртуален свят, в една измислена реалност. Много хора живеят в измислена реалност, особено ние като вярващи може да живеем в измислени реалности за Бога. Кой е Бога, коя е Библията, и да вярваме абсолютно крейзи глупости за това как може да забогатееме, как ще бъдем винаги здрави, как ме е власт на цялата вселена, всички духовни светове и т.н. И забележете, тези неща са базирани на Божиите обещания. Не забравяйте, че в битката, в пустинята, когато Сатана се опита да прекара нашия Господ Исус Христос, той цитираше Словото. 91 псалм, както се убедихте сами, гледайте, там мисля, че третата или втората част на Библията и хипотетичните игри, той пропусна част от псалма. Ще заповяда, вика, на ангелите си за тебе, на ръце да ти носят, да не би да удариш о камък ногата си. Ако това е вярно и ти си Божия син и Бог толкова то обича, е тук обещанието, фъргай се от храма до 56 метра, да видя. Може да фърчиш на Батман, или ще ми се правиш, на къв ще ми се правиш, бе? С което искам да кажа, че оригиналният псалм има там
едно уточнение. Ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят във всичките ти пътища, да не би да удариш окамбък ногата си. Тоест, когато изключиш всичките пътища, означава, че той псалм е когато ходиш, да не се спъниш. Да те предигнат. Не да скачаш, да доказваш на някой нещо от високото. Разбирате ли? Това е измислена реалност. Може да е базирана на Божиите обещания. Може да е базирана на твоите обещания. Може да е базирана на обещанията на шефа ти, на жена ти, на децата ти. На кой ти искаш, може да е базирано? На някой политик, пастор. Може да имаш реално обещание. Това обещание да е по някакъв начин съкратено, по друг начин представено. Тоест да не е реално. Хипотетичните игри, на които хората най-много се хващат, това са обикновено рекламни клипове, как някой забогатял, как такова на кого, и там имаш коментари някакъв на някаква яхта и така нататък. Тоест, базирано на реални факти, нереално развитие на обстоятелствата. Или че супер ще забогатяеш, супер ще живееш, или че и сега умрее тук. Както вариш и умираш. Не забравяйте, получете се, уважаеми хора, вярващи, невярващи, не знам кои сте тият ми слушащи видеото, ама виждам, че има и невярващи, се интересуват така, надават по едно ушо. Получете се от това, което главният противник на нашите човешки души каза на Бога, че той вярва за полза, за кярва, той е вантаджия, той е йовба, той е байганьовба, няма праведност негова. Да се бои от тебе, да вярва в тебе. Защото се огради него лично, т.е. здравето му, живота му, психически, физически, емоционално, душевно. После дома му, това включва жена му, децата му, ближните му, цялата калиния и всичко, което има, т.е. всичките му притежения. Ние сме оградени с тройна защита от Бога. Ако щеш, вярвай, пиши го. И Бог казва, така е. Давам ти право да дигнеш ниво номер 1 и ниво номер 2. Като ниво номер 1, тая най-далечната защита, ще почнем от най-далечната. Тя всъщност трябва да е ниво номер 3. Ниво номер 3, я дигам цялата. Ниво номер 2, само децата му, жената ще стои, защото малко глупаечка и ще се наложи пак да ражда. И ниво номер 1, него самия. Като ниво номер 1 включва неговия живот или неговото здраве. Така, значи имаме пълно премахване на защитата на ниво номер 3, всичко, което има, замина. Да не е пълно, пак е имал някакви къщи там, не е било. Напълно плюс стои дърчен пари, мари, тия в ния работи са му останали. Ако имал сух кеш в турбата, знаеш га, злата млата. Ай, добитъка минал за минал, нали? Трагично е сега, трагично е. Не е нещо лесно. И то е напланирано в един ден 4 съобщения да ти дойдат. Да те изчатка. Той в първата глава го четем. Сега сме вече във втората глава. Значи, Йов съдира дрехите си на края на главата и казва: Господ даде, Господ взе, благословено да името Господне. Нима занимай, аз вярвам Бога. Аз не вярвам само за този живот, само за профите, еденето и пиенето. Всичко заминава в туалетната. Мен не мога, че аз съм праведния Йов. Дори четахме препратки, че той беше твърд във вярата си. Казва апостолът Яков, който е много як и много твърд. Съответно, и Йов не се греши с устата си да похули Бога или да го обвини за нещо, което му се е случило. Което беше целта на Сатана. Защото ако той беше за профита, ще казва: бе, не ми трябва тия богове, могове, ваши църкви, аз тръгвам. Си гледам живота. Тоест, така се присягат хората за профит и хората, които са само хората за профит и хората, които са верни на Бога, които заради самия него стоят там, заради личността му. Чрез изпитания, чрез такива тежки моменти. Щом те се разочароват от това, значи вярата им е била недобре основана. Така. Сега, значи вече Йов е буквално кастриран от всякъде, окастрен майка, деца няма, бъдеще няма. И втората глава имаме
продължение на небесния бас, т.е. втора серия на небесния бас, облога, Сатана пак се явява вече доволен, горе у небесата, пред Божия престол, и Бог пак го пита. И пак един ден вече, Йов вече той нагазва в киреча яхта, живее в мизерията, и пак продължаваме нататък. Това сега, ако кара след мене, казвам му, не обичам да кара след мене, не кара. Така, един ден пак Божиите синове, това са Божиите синове, които са споменати в туя, в Битие. Там пише, че Божиите синове се взимаха от човешките дъщери, защото бяха много красиви. Бог е направил човешките дъщери, жените, толкова красиви, че един ангел не може се оправи с нея. Та се грешиха с тях. Той е тук Божиите синове. Между другото, Йов, макар че се намира по-насам в реда на книги в Стария Завет, се води, че е една от най-старите книги в Библия. Тоест, може и да е преди самото битие. Битие всъщност описва създанието, но битие е една от петте Моисееви книги. Тоест, писана е когато Моисей е живял, под негова диктовка. Разбирате ли? Това означава, че макар да е в началото, тя по дата на написване може да е доста по-късна от Йов. Йов и книгата на Енох, според мен книгата на Енох може да е една от първите книги, които въобще са написани. За Бога и за вярата. Така, макар че книгата на Енох не е включена в нашите библии, стандартните има на други места. Въпросът е дали та версия, дето имаме, е вярна или изкривена. Но няма значение. Що ме цитират посланието на Юда, че Енох казал, Енох пророкувал, съответно, значи, знаели са за тази книга, имали са достъп до нея, за съжаление, може да нямаме такъв достъп, но код тако. Така, и дойде и Сатана да се представя пред Господа. Значи, какво значи се представя? Дори му козируя му рапортува, бе, не мой, няма ти ми ходиш напред-назад, ще се явяваш пред началството, всеки ден ще би чумберти, бе. Това са скалочна ставка. Имаме оперативка. Един ден донеха на оперативка и той дупка чумбертите ме. Нали, сега не искам да представя Бога като някакъв лош началник, но щеш не щеш, ще иш на оперативка. Аз взех се замисля в моето семейство и аз да правя оперативки. Един определен ден всички да ги събирай. А е тук всички, докладвай кой е станало. Кой те притеснява, кой не те притеснява, кой смяташ, кой не смяташ за живота. Който е набин да плюв в училище, те надата, как ги мислиш, какво се страхуваш, той било, не било, нещо, помощ, момощ, той не. Тоест да има някакво ниво на отчетност. Защото като няма ниво на отчетност, всеки си прави каквото се знае и може по някакъв начин да бъде пренебрегнат. По този начин ще се изтъкнат и слабости, и недостатъци, може да се работи, да се види, някакви благодарности, награди, нали, поощренията, нататък. Но както е, това е така, ви го само казвам. Ако се вижда добра идея или вече си го прави, пишете ми в коментарите, споделете видеото ми, се разраства YouTube канала. Имам само по 33 гледания на видеото. То може и да е според той, че не слагам добри тагове. Не, защо отговориш просто ти и само 30 човека са достатъчно глупави, баба месоната гледат. Ми не слагам тагове, нямам време да слагам тагове, слагам 5-6 тагове отдолу и код такова. Друго да напраскаш 500 букви в тагове. Друго си, търсачката вато. Намери. Тей, и Господ каза на стана, опа, Господ пак го подпитва. Откъде идваш? Не, че той не знае, ама Господ всичко знае, ама винаги те пита. Къде имаш? Кво става? С кво се занимаваш? Али оперативката имаш възможност да кажеш каквото си искаш. Не си задължен да кажеш всичко. Той Господ го знае. Но ти кажи той, което е важно за тебе. И се дава отговор на Господа. Ей, мятка се! Напред, назад, нагоре, нагоре, мятка се от България, в Израел. Кой е малко? Гърция, ядах миди, рапани. Ей, мятка се по цялата земя. Ходи насам натам по нея. Вижте, обикаля е нагоре, надолу, по земята е ходи насам натам по нея. Ей, то с кем да му шиш един умрук в сурати. Бог те пита къде ходиш,
ти го правиш за лиха, нагоре, надолу, наляво, надясно. При все, че отговорът е реален, защото той го прави, той не е конкретен. Знаеш как обичам такива отговори аз? Както и да е, той си и мой проблем, обичам го, не обичам. И Господ пак му казва на Сатана, вместо му иши два шамара, кажеш, ти ще бъдеш по-конкретен ли? А? Той отива и го зачеква и му вика, обърна ли си внимание на слугата ми Йов, бе, дете рече, че Байганьов. Обърна ли си слугата на, внимание на слугата ми Йов? Но тук ти помниш тук какво се зачекна с мене, хулише го човека, ай? Помниш ли, бе? Помниш ли старата върба? Де ти отправих два зад врата? И очите ти станаха на флонга. А? Обърна се внимание на слугата ми Йов, че няма друг като него на земята. За дадения момент в тази област на земята Йов е най-коравия, най-праведният чуляк. Непоклатимо кучи. Хапи, дърпа и риве. Къса и фърга. И пак къса. Който се бои от Бога, от мене, демек, и отбягва злото. А, като ходиш напред-назад, не ти ли бърка неговата праведност? Е, тук е тъй, в окото е тъй, не ти ли бърка кът лъжичката от чашата на руснаци, кът пия чая? А, не ти ли бърка? И още държи здраво непорочността си. И ти тук ми правиш хипотетични игри, ми правиш такъв бил, накъв бил. Дах ти тук право, отрипава обимо там, добита като я, онуя. Еди си кво, виж са какво си килиме, нищо не става от тебе. Всички го знаят, ма, ей, да се види, какво си килиме. И още не се отказва от праведността си. Въпреки че ти ме подбуди, ти ме насъска против него, за да го погълна без причина. Тоест, макар че Бог даде власт на Сатана, той казва, че аз ти разреших да го направя. Де факто с моето съгласие това нещо става. Без моето съгласие едно врабче не пада на земята. Ясно ли ти, ако трябваше да изпрати ангел, ще го дига да не си удари краката от всичките си пътища, фарченето и летенето. Не мой! Без аз да кажа мой. И Сатаната беше сгазиран. В тази пред всичките ангели това става. Това става публично. Публично опозоряване се получава. И той виж, че продължава теорията си обаче. Той не се отказва. А Сатана отговори на Господа. Господа с главна буква, тук е Яхве. Наши нещата са много сериозни. И каза, кожа за кожа, зъб за зъб. Нали, аз го чета буквално, някой път си вкарвам неща, трябва да че следите текста. Кожа за кожа, да, всичко, което има човек, ще го даде за живота си. Ау, това веднага ме префърля в последния изпит, който го имаме в Откровение. Че не обичаха живота си до толкова или намразиха живота си до толкова, да се откажат от Бога и го победиха, вика, чрез това, че намразиха живота си и чрез кръвта на закланото агне. Това е финалният изпит за всички. Много от нас го преживяхме в лека форма, подготвителна форма, някои не го преживяха по време на COVID. Аз го изкарах два пъти това. Бурсук! Два пъти го изкарах, не се вакцинираха и тъй нарочно. Викам, кажа, че мра, ще мра оригинал. Ама не умряв, ей, жив съм. Тъй, между другото, доста хора имат вече странични последици. Мъча се да го тутлят, да го крият, да го правят, обаче се оказа, че има яката последица. И, тъй, вот тако. Няма влизаме в конспирационни теории. Така, кожа за кожа, зъб за зъб, всичко, което има човек, ще го даде за живот. Това също казва нашия Господ Исус Христос. Каквото полза, лолео, като вика придобиш целия свят и всичко дият Сатана ти дава, изгубиш живота си, или с какво ще платиш за живота си? Или повредиш душата си, повредиш
емоциите си заради някакви временни неща. Може ли заради временното да повредиш вечното? О, бамезо, може още как. Ала, виж нашото село, колко изпука от алкохол, изпука от тази болест на дробовече, че забравях как се казва. Цирозото. Няма никакъв проблем. Но съгласен съм. Библията е вярна, съгласен съм. Коме дай подарки да обролем, че Библията е вярна. Бамец се каза. Библията е вярна, е го тука Йов. И той пие ракия. Против COVID. Целият го фанал COVID и сега след малко ще го фаниш. Тани си ни мръсни цири и ще пръскат. Омикрон ще пръскат. Дай пием по една ракия. Така е, докато си пиете ракийката, да прочетем. Следващата тактика настана. Но простри сега ръката си и се докосни до костите му и до плътта му. Дали няма да те похули в лице? Тоест, ако ти вече него лично направиш нещата, лично за него, притежание човек живее с 2200, ако му говори глупости. Дали няма да похули в лице? Тоест, пак има и хипотетично. Ако ти направиш той, ще видиш, че той ще направи, но хипотези. Между другото, това е същия той е наратив, същия той е израз го използва жена му. А сега сетете са, жена му, откъде се вдъхнови умната си главица да използва точното и изречение словосъчетание. Аз ще ви кажа след малко. На такива деца така, по-недосетливите такова, ще ви кажа. Тогава Господ каза на Сатана, окей, ето той е в ръката ти, само пощади живота му. Тоест, имаш карт бланш, карт направо блек, мой го поразиш с каквото си искаш. С каквото си искаш болест. COVID, мовет, дрисък, каквото си искаш. Кое ти е угодно, но да не умре. Значи можеш да го доведеш до фатални последствия. Тук Сатана казва, де ще го порази. Кожа. Плът, кости. Тоест ще го болят костите, ще скърцат и кокалите. Но болестта няма да е смъртоносна, но ще е много мъчителна и освен че ще е мъчителна, ще го направи социално изолиран. Не е някаква лека болест. Сериозна болест. Мазна, гадна, мерзлива. Не е само болест да си лежи вкъщи на леглото и жена му да му прислужва да му носи чайче да му носи. Не може вече вкъщи, имаме изселване от къщи. Няма де да живееш, ще си отлъчен от обществото. Сатанакът прави нещо, той го прави комплексно. Ако атакува някой, той не само него лично атакува, той атакува и неговата, така да се каже, ари какви са тия кули, неговата позиция в обществото, да ви е познатото и нещо. Едат ма спирачката, че нещо нещата тук загрубя. Всички се връщат. Трябвата ли? Кво прави ти, бе? А, там един на пешеходната го спря. Ще мини. Таковата. И нялята похули в лице, Господ му вика, давам ти право, натисни го губата, обаче да ни умирга, да е жив, ще ми трябва после. После ще играем пак шахмат, после. Сатана излезе от присъствието на Господа с позволение, нагъл, злобен, вече приготвил вирусите, майка, бактериите, гадните, мръсните. Тук имаме доказателство от Библията, че Сатана може да поразява с болест. Като духовно същество, за него е никакъв проблем, вятър, скали, гори, да заключва земя, плодородие, да преобръща плът в дух и обратно да приема всякакви форми, т.н. Те всички неща, дед магиосниците, които вярват в Сатана го правят. И да поразява с болест и да се играе с природните стихии. Не забравяйте, че имаме една природна стихия. Когато ученици така много се оплашиха, нашия Господ беше заспал на възглавница отзад на кърмата на кораба, на лодката, на ладията, защото морен постоянно да се занимава с тия мирисаните тълпи, да ги изцелява, да ги такова грешните им тела.
И Касталя казва, млъкни от тихни. Теолозите казват, че за тия бури стои Сатана. Така че някой път, като си в някаква такава буря, е те ви се строят, че някаква странна идва. Стани и кажи в името на Исус ти заповядам, млъкни от тихни! И ще млъкни, ще отихни до, до половин час обикновено стаято. 5-10 минути. Облаци си може да разгониш, ако искаш. Ете! Ама не е нали за, не, за кеф? За, за полза, за нужда, като кът нещата са сериозни. Защото Бог прави чудесата, когато са в полза на това да се спаси някакъв живот. Дали ще е чуят освобождението на хлябовете и рибата, което идея винаги е за запазване на живота, за нахранване на гладните и т.н. Така че, виждате, в първия път, че огън падна от небето и изгори камилите или кой изгори, ослите. Както е. Така, Сатана излезе от присъствието на Бога с позволението и порази Йов с лоши язви от стъпалото на крака му до темето му. Значи, аз съм преминал пред няколко години една шарка. Детска шарка, нали знае децата, дето е боледуват. Явно като дете не съм я минал. Ей, като ма фана, казвам. Пъпки имах навсякъде. Навсякъде. Ма няма глава, няма език, няма полови органи. Навсякъде пъпки. Трае там 4-5 дена, маж ги с едно мастило и диго, какво беше, там не помня. А тук вече имаме яката, най-мазната, гадна болест. Явно ще бъде. Айде бе, какво чакаш, че с предимство? Аз трябва да чакам. Мисля, че не знам правилата или какво. От лоши язви от стъпалото на крака му до темето му. И хората го помислиха за проклет. Да? Ако сега това се случи с мен и вас, ние вие те, хората вярващи ще помислят, че ние сме проклети. Че Бог, щом го е допуснал, ние сме проклети, защото това са болестите, това са язвите, които ги има в Библията, са описани като Божието наказание. Ако щеш. Сега тук моля само, тъпкам или не мога. Това е маголява кола, значи е тук до него съм муш, значи моята е много дълга. Да може да ме пази задницата. Като се паркираш до някоя по-къса кола, не може да пази задницата. Трябва да паркираш по размер. Бамец, за каква кола имаш? Мерцедес ли? Магарцедес имам, магарцедес. Чай сега, паркирав ли или не паркирав ли? Добре съм. Сега мързи да стана. Лоши язви от стъпалото на крака му до темето му. Значи колко лоши, сега ще видите колко са лоши. И той си взе парче от глинен съд, една черепка, едно е такова парче, за да се чеше с него и седеше в пепелта. Ха! Пепелта. Добре, хубаво е в пепелта. Пепелта принципно има антисептични свойства. Т.е. пепелта може се използва за намазване на рани. Нали? Това съм го чувал и т.н. Т.е. той така тактически, стратегично се е преместил на пепелта, ама в другите преводи пише, че той беше на бунището. Къде е тази пепел според вас? В средата на хола се направил едно баркало с пепел, са търкали като магари ли? Няма! Вънка, си казвам, навънка. Какви дрехи? Няма дрехи, само една припаска. Защото това нещо са пука тия цири. И фърчат. Ще завършим с изкушението от жена му, че вече трябва да се прибирам. Тогава жена му каза, вместо да каже, Йове, мили мой, какво се случи с тебе, мъжо мили,
Как ми жал за тебе, аз съм пълна с емпатия, аз съм емоционално интелигентна. Йове, какво ще правим, децата ги няма. И доби така, майди мое нови да народим. Ма сега ще народим, ох, как ще тъпим на дата барна. Оле, майко, трясна е лунь, тия се покрил с скафандъра. Господи, кона с полетя, ще се помоля за тебе, йове. Она отива и най-нагло му каза. Още ли държиш здраво на прочността си, бе? Тъпан! Тоест, тя го знае, че той е неотклонен, че той е корав. Още ли държиш здраво на прочността си? Поголи Бога и умри! Ма много добър съвет му дали. Много добър съвет му дали. Тоест, нейният съвет беше напразно е държиш непоручността си. Това всичко дете се случи. Е несправедливо, похули Бога и умри. Тоест, тя играе точно в посоката на дявола. Защото първата глава завърши, че той не похули Бога, за това, че всичко му беше отнето. Тоест, тя играе здраво. Дали в скръпта си, дали в той, сега ще е изимитирам след малко. Да видите. И той каза, жена ма, ти говориш като... Ти говориш както говори една от безумните жени. Ей, тактик той, Йов. Ти говориш както една от безумните жени. Като една от гламаите жени, от глупечките така. Нека, ти си глупа, ама! Будала! Патко заспала! Кокошко мокра! Овца проста! Коза лината! Ти говориш както говори една от безумните жени. Трябва да се научим. Както говори една от безумните жени. Тоест, може да е странно случайно, но сещай се. Вижте Йов кафе. Само доброто ли да приемаме от Бога ма? А злото да не приемаме? Само в просперитета ли ще вярваме ма? Без изпитания ли ма? Ти знаеш какви изпитания скърби са влиза в Божието царство ма? Във всичко това Йов не се греши с устните си. Тоест, всички атаки бяха той да се греши с устните си. Няма значение какво ми се е мяткало в гладата. Ако можеш да му в гладата, може се е мяткало, който си иска. Може да е проклинал деня, в който се е родил. В гладата си. Въпросът е, може да се оплаква как си иска, да не знае какво се е случило. Но той не се греши срещу Бога, като най-върховен авторитет. И тримата приятели на Йов чуха за цялото това нещастие, което го беше сполетяло и додоха всеки от мястото си. Сега вижте, той ще е следващото видео, защото сега няма да се занимавам с него. Теманецът Елифаз, Шухаецът Валдал и Наамецът Софар. Значи ще ги направя малко по-така. Турчина Елифаз, Шапшала Валдат и Немецът Софар. И се оговориха да дойдат заедно да му се чувстват, за да го отишат. Ало, Йов пострада зле, дай ще им там. Вземете по една ракия и маски. Маски се вземете, че е много болен там. Стои на бонището в една пепел са търкаля и пръска тия цире и казвам. Едра дребна шарка го е фанала, морбили краста, проказа, нищо не става от него. Дай да дойдем, да му съчувстваме и да го отишаваме. И идват нашите, вече приготвили да го отишават и вижте сега какво се получава. Значи имаш точно това, основано на реални факти, хипотетично бъдеще игра, най-лошия сценарий. И като повдигнаха очите си отдалеч и не го познаха, ле-ле, ти мяш направо наплашило, бе. Ти направо си Хелоуин, бе. И те издигнаха глас и заплаха. Значи представете си то, колко изглежда. Значи той изглежда направо Mortal Kombat. И всеки разда дрехите си и посипаха пръст главата си към небето. И седяха с него на земята 7 дни и 7 нощи и никой не му проговори дума, защото виждаха, че болката му беше голяма. Значи мъжете стоят 7 дни и 7 нощи и изразяват мълчаливо съчувствие. Е, това жена не може да го направи. Жената идва и каза, какво и Бога умри. Сега ще ви покажа какво прави жената и свършваме с видеото. Така. Тогава жена му каза, сега ще ви кажа, поне според мен, каква е логиката на жената, защото тя го знае, че е правилен. По-нататък имаме, даже мисля, че още в начало на първата глава или сега ще се покаже,
Йов как принася жертви за децата си, той правеше, ако случайно се превършили някакви грехове. Тоест, той прави всичко, което прави един праведен човек в Стария Завет. Включително жертви на Бога, умиротворителни приноси и така нататък. Така, жена да идва и му каза, това е есенцията от нейната злоба против Бога и против самия Йов. Сега ще ви го изиграя. Още ли държи здрава непрочността си, тъпан! Покри Бога, умри вече не мога да трябваш, ако се заприличал. Направя вече аз не знам за какво да взех, как се обърках, трябваше да моня инженер. Ще ей, за какво взех ти, бе, мислиш си байганьов, обаче ти си йов. Ако беше едно байганче, аз как съм байганка, как ще ме се гугуткаме. Оле, майко, няма съчувствие, те били жените съчувствени, емпатични, човек умира, приятелите му заплака, тук не пише жена му, дойде заплака, даде му на метало, няма, дойде и му каза нещо, което на нея и пречи, какво е пречи на тази жена, пречи непорочността си, защото заради твоята непорочност, тъпан със тъпан, ето и се случи. И къде ти и Бога сега? Видя ли всичката ти правилност как ти се изплати? Дед вярваш във вашия мъжкия Бог. Аз ще вярвам в нашия женския Бог. И заради тебе се приструвах, заради профита, че вярвам в твоя Бог, защото наистина бяхме добре, бяхме се разпростряли. Е, дойде ли ти сега заплатата от твоя Бог? Дойде ли ти ревизията, а? Да ма караш аз да вярвам в вашия мъжкия Бог и патриархата. Спасиха ли та жертвите, дед ги принесе? Се изгарената. Виж какво стана? Къде се е чул друга ден видял такава религия? Какъв това вашия Бог, мъжкия Бог? Ние вярваме жените в богинята на чувствата. На кръстата ще спаси света и манипулацията ще го управлява. Аз имах едно чувство, Йове, едно чувство. Дълбоко чувство. Чувствах, че твоята вяра не е както трябва, нещо... Ти си убав човек, аз иначе нямаш да взема бая профит има край те. Някакси не му съдваря, но то Бог вътре едно нещо, едно чувство, едно такова непокорно чувство ми казваше, няма да свърши добре, няма да свърши добре. Его, това е стана, аз не вярвам в твоя Бог, защото той е мъжки, аз вярвам в нашия женския Бог, в Исуса Христова, новия завет вярвам. Тук вярваме богинята майка, защото женисти и женския Бог, и ние сме източници на живота, и прочети си Битие, дето още не е написана, Ева е извора на живота и тя ражда всички живи. Би жените къде ще си бива? Всяка ти няма деца, къде ще имаш нови деца, нали трябва пак с мене тук да правим иджи, биджи да става нещо. Сега как да те погледна, направя мяташ на парцал. Не се възбуждам вече от тебе. Не мой. Оле. Край, Йове. Фана ма климактериума, айди. Мина ми обикновеното. Жидите, Йове, извинявай, моето момче, ама дърта съм вече, не фащам. Не мой. Сега ще постоя и съм моля никакъв секс. Така. Имах едно чувство, една дълбока емоция, че това няма да свърши добре. Вашия мъжкия Бог за нищо не става. Земи вярвай в нашия Бог. Или го призвикай. Нашата богиня или го призвикай така да те отепи. Похули Бога и умри. Тук имам препратка. Става много емоционален. Четвърто царе, 6 глава, 33 стих. Кой знае кой ще е то? Я се изненадам сега. И докато още говореше с тях, ето пратеникът слезе при него и каза, ето, това зле от Господа, за какво още да се надявам на Господа? Оле, майко Елисей с неговия байгански прислужник. Оф, не мога го понеса той. Не мога го понеса. Не той. А Елисей седеше в къщата си и старейшините седяха с него и царят изпрати пред себе си един човек, но преди пратеника да стигне при него Елисей каза на старейшините. Виждате ли как този син на убиец прати да ми отнемат главата? Гледайте, щом дойде пратеникът, затворете вратата и го спрете при вратата. Не, тази тема не ми се обсъжда. Тук става дума просто за зло от Господа. Но принципно, ако похулиш Бога, много сериозно, това е смъртен грях,
В Новия Завет това се казва да похулиш Святия Дух. Това, затова няма прошка нито в сегашния, нито в бъдещия живот. Това са и смъртни грехове, които тук като ги извършиш, ще бъдеш наказан. Много яко, заслужаваш смърт, но могат да ти се простят. Има смъртни грехове, които са толкова смъртни, че дори да не бъдеш наказан тук, да няма правосъдие, няма влезеш в Божието царство. Те са изредени. Има един смъртен грех, дето на двете места не може да се прости. Това е да похулиш Святия Дух. Похулването на Святия Дух се прави от едни емоционални така, чувства, от чреслата. Ще използвам старозаветна дума, старовремска. От чреслата нашата злоба, ревност, омраза и завист са скърсани с зъби. Завист, ревност, злоба, съревнование. Която имаха фарисеите относно служението на нашия Господ Исус Христос, защото той беше голям, велики инфлуенсър и събра тълпите, за тях не остана нищо. Удари ги в гордостта, ги удари. Те исках да бъдат големите учители. Така и жената, виждате ли какво каза? Още държи здраво непорочността си. Ако ти не беше държал това, нямаш да се случи, простако. Умръзна ми да вярвам в твоята религия. Ще правя ти, ще правя ти, ще правя. Който се отпъти Бог? Видиш ли? Нищо не става. Нищо не става. Аз ти казах, че имах едно чувство и присъщайте и се обръщах и знаех, че не ще стане. Че не е както трябва. За кого да слушах толкова години? За кого вярвах в твоя Бог? За кого се прекръстих? За кого оставих моята майчината, бащината религия? Езавелската, филистинската, ние се кланяме на богинята Афродита, на Ашерите, на Тонколаните се кланяме, на Лилит и на всички такива работи, а? Сега дойде да видиш, докъдето докара, допросиш като ягата докара твоя Господ, твоята вяра и твоята кирлица на праведност, фаличико, сектанчено, аз си казвам, че много хубаво, не е на хубаво, егона, похали Бога и умри, да се отървам и да върна. Да се оженвам за някой друг, че инженер, що още чака там. Вече е измислил първата Шкода. Ще закарам, ще завоза. Нейното изявление са видя на Йов, който явно обичаше жената и въпреки, че беше много назор и тя не трябваше да му кажете, неговите приятели постъпиха адекватно за дадения момент 7 дена. Значи 7 дена такива глупости им съвъртяха в главата. Всичките им утешения вече се изчерпаха и после видите какви глупости ще му наговорят на главата, какви виртуални реалности ще му вкарат главата и всичко е насочено срещу това той да похули Бога и да признае себе си за грешен, защото ако той беше праведен и Бог беше истински, никога Бог нямаше да позволи това да се случи и принципно това е така. Теологично, но прочетахме, че някой път се случват зли неща на правилни хора и добри неща на неправилни хора. Защото има някъде бас в небесните места. Те ще се опитват да съборят собствената му идентичност и да го накарат да похули Бога и да съжалява защо е вярвал, защо държал праведността си, защо е пренесъл жертвите си, защо е имал обред си спрямо Бога, защо го уважава и го почита. Повече от собствения си живот, притежанията и така нататък. Първият удар дойде чрез близкия му човек, чрез жена му. Същата тактика като при Адам и Ева в градината. Същата тактика като при Самсон. Два пъти го блъска чрез жени. Същата тактика като при Соломон. 1000 жени. Вкарал си 1000 бесове, демони от царството и накрая успяха да го съборят. Успяха да го съборят чрез поклонение на чужди богове. Може и жена му да им казала, дай ще им се молим на боговете тук на земята. Едно отарче тук ще им спретнем. Малко кремчета се намажем. Ако трябваше дам малко такова менструална кръв, ако трябваше дам, ще сключим едно завече или малко от пъпната връв от плацентата ще им принесем. Тук има такива мамончета, тя ония, знаеш ги. Тук местници богове. Твоя бог нещо лабав. Тук ми проповядаш всеки път колко бил мощен, колко той с три доварата оградил. Къде си довар? Ти първо ти разби първия довар, твоя бог е заспал, втория довар замина и децата. Аз за кой ги раждав? За кой ги раждав? Че знаеш колко труд се ражда деца? Мрук! Патриархат мръсен! Само заплъжаш, развали ми фигурата! Става като някаква цоца! Гърдите ми станаха, чушки обвиснаха. Преди каква бяха? Инженерчето направо. Челни стойки правеше. Де тази хтебе за найчия? Ама беше в засукан мустак.
И така говореше философски приказки за Бога, за духовността, той е онуя, мускули имаше. Косматичък беше така, всички се въртяха край тя, край инженерчо не се въртя. Само някакви такива стругарки се въртяха край него и ни грозни. И аз викам, тя що се въртя стругарки, той няма да е във. Има образование, нали, той онуй кадур, момчето с една голяма гола гла. Такова, говори някакви сложни приказки, не го разбирам, ма няма драйв, няма сексуал драйв, сексуал драйв няма. А то гледай, всички се въртят край това. И то му голяма работа. Я за му скоча за такова. А? Помниш ли? Брук! Ви сега на кого приличаш? Къде те обичам? Къде те прегръщам? Какво добро е зло? Какво добро е зло? То не може да прегръщам. Отдалеч, отдалеч. Ули майко, ули майко. Погали Бога, мрео, да се отървам вече от тебе. Та твоята правилност никъде не те доеди. Здрава по непорочността си. Твоята непорочност. Ти обичаш повече непорочността си и себе си. Нарцис заблуден. Отколкото мене, твоята жена. Заради мен остави непорочността си. Похвали Бога, умри да се отървем. Мой път да се изцелиш, къде не се изцелиш, вече съм свободна. Умръзна ми от тебе. Ти обичаш своята непорочност и твоя фалшив образ за Бога и си твърдоглав, като тъп пън. Ако обичаш и мене, ще направиш компромис. Да им причуи, че Бог е. Да прикадим. Да им целуним. Иконите да им целуним. Има там една чудотворна икона, фаши и та блъска, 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 блъска с глата и ще ти падне, всичките пъпки ще ти паднат. Оправих се настроението за днеска вечер. Ай, лека вечер. Живи, здраве, утре ще се видим пак. Продължаваме с неговите приятели. Тая книга може да ви разбием. Много яка теология има в нея. Много хубави приказки за правени и неправени.